Здравейте отново, почитатели на плажните спортове. Отново се връщаме на плажната ивица в Варненския район Спарухов, където ще проследим и финала на изключително интересния турнир по футболи. Един интересен и атрактивен спорт, който набира се по-голяма популярност. Двата отбора са вече на терена. В дясно на вашите екрани виждам много известната двойка Румен Николов и Геннадий Луго, ако не се... Точно така. Румен Николов, известен футболист, играл и в Черноморе, и в Спартак. Луго, юноша на Спартак, сега мисля, че е капитан на състава на Черноморец Балчик. Сега очаквам тук и главния организатор Евгений Петков, който ще каже кои са техните съперници, тъй като тази напревара се провежда успоредно и с турнира по плажен волейбол. Така че към Евгений да ни каже кои са съперниците на Румен Николов и Геннадий Луго. Ами, те също са доста известни. Това са Ивайло Станчев и Михаил Паскалев. Ивайло Станчев, знаете, да, на небезизвестния Валентин Станчев сина. Доста добре играят отборите. Правилата първо да почнем. Да почнем от правилата. Най-важното основно правило е, че сервиса се изпълнява с... Всичко се изпълнява с крака, ръце, нямате право да използвате и глави, глава, рамо, всичко различно от ръце. Сервисът се изпълнява от основна линия, както при волейбол. Има право да се направи състезателя бабуна, така че да му е малко по-лесно. Едно от хубавите точки, правила е, че няма право директно при посрещане да се върне от другата страна. Трябва да се отиграе, т.е. да се посрещне на състезателя, който ви е тия партньор топката, и чак тогава може да се прехвърли от другата страна. Играе се в случая два от три гейма до 15 точки. Кратно на 15 се сменят състезателите. Така, благодарим и за разхладителните напитки. На... Приятна зена. Това е една от нашите спонсорки. Не знам дали имам право да кажа в ефир. Но... Благодарим още веднъж. Благодарим и още веднъж. Така, видим, че Данчо Илия приготви вече купите за награждаване. Купи и награден фонд. Наградният фонд при мъжете е 2000 лева, при жените са 1000 лева. Съответно, до първите 4 места са разпределени. 800, 600, 400, 200 при мъжете и съответно 400, 300, 200, 100 при жените. Смяна на игралните полета при 5? При 5. Общо взето това е такъв формат, приехме да играем в този турнир. По принцип може да се играе и нормален формат до 20, но както при плажния волейбол. Тук другото специфичното е, че при атрактивна точка се дават 2. Атрактивна точка се брои всичко, което е задна ножица, летящ понш, нещо, странична което е странична ножица също. Всичко, което наистина носи атракция, може удар скорпион, също се води като атракция. Наистина доста, доста атрактивен спорт. За съдийките да кажеш нещо? Съдийките са нашите съдийки от плажния волейбол. Те са доста, доста добри, защото свикнали от волейбола. Тук даже казват, че е доста по-лесно да се съдиства, защото ги няма тия спорните на мрежата разигравани. Оттам нататък доста по-лесно могат да отсъждат всякакви отиграни. Доста дълго и хубаво разиграване стана това. Така че това е спорт, който е много млад при нас. Ние се мъчим, нали, да го наложим от 10 на години, но всъщност в световен мащаб е доста наложен вече този спорт. Така че можем наистина да се радваме, че и при нас този спорт е на лице. А колко участника, ако така позволиш, като цяло, като схема, как бяха? 12 двойки бяха и общо взето успяхме за един ден да направим турнира. Малко, но качествено. Да, точно така. При резултат 5 на 3 сега Румен Николов е на сервиза. Добре ги различавате още веднъж за тези от вас, които по-късно се включват. Наблюдавате финалният двобой от турнира по футволей. Самото заглавие ви спомена какво точно означава футволея. В така ярко-зелени потници са Румен Николов и Геннадий Луго. Двамата бивши съотборници от Балчик. В момента, доколкото знам, Румен Николов е и треньор в школата на Соколите, а Луго така си продължава да бъде капитан на Балчик. Срещу тях Ивайло Станчев и Михаил Паскалев. Разбрахте за наградния фонд. При резултат 5 на 5, оспорвана на превара, предполагам, заслужено се стигнали до финала. Много заслужено. Даже една от знаете, стана, че Валю Ивайло Станчев с Михаил успяха да отстранят една от поставените ни, така да се каже, фаворитните ни двойки, Кристиан, игра с миналогодишния шампион, но пък явно имаше по-подготвени двойки, които успяха да ги отстранят.
Радо Монев беше партньор на Кристиан и за мен Кристиан и Димитров и Радо трябваше да играят на финал, но се оказа, че има по-подготвени от тях двойки, поне това лято. И мал шанс. Да, има го момента, че те пък се опитваха да играят много правилно футболя, който е с разиграване помежду партньорите, докато по-практичните двойки, това, което правят изключително красиво, двойка, две точки. Две точки. Така виждам, тук трябва да се намеси Евгений, за да се точкува. Потвърждавам, общо взето това, което е, че очакват потвърждение, дали е било достатъчно атрактивно. Страхотна ножица, за мен наистина си беше за две точки. Виждам, че си подготвил тук трето и четвърто място. Точно така, на трето място се Евдалин Стайков, Дилян Георгиев, също много познати лица на... Абсолютно, да, също за футбола. Футболисти, да. На четвърто място Красимир Николов и Борислав Стоянов. Отново Ладаш, да? Да, той е брат на Румен Николов. Той е приятна изненада също за турнира, защото е младо момче, обаче доста сърцата игра показаха. Надявам се, че все повече навлизате в дебрите на футболия при така и компетентно съдийство на дамите от плажния волейбол. Сега опита се да направи нещо. Опита се да укрути топката, но общо взето това, което малко им бяга като футболисти, е, че реално те трябва да затворят топката така, че да е към партньора, като тяло, а те общо взето са свикнали от футбола да си я поемат самите, да могат да я укрутят и да продължат разиграването. Трябва да им общи навици. Да, определено. Те са технични състезатели. Показали са, че са доста технични, умеят да владеят топката, умеят добре да боравят с нея, да жонглират. Аз мисля, че Ивайло и Румен участват почти във всички издания. Така, повечето. Не само, че го участват, но и печелят повечето от тях или са поне финалисти, така че... Сега виждаме бабунката, която каза Евгений, за по-добро изпълнение на началния удар. Отбележим страхотна игра с глава и на двата тандема. Да, много хубаво разиграни се получи. Иво предпочете да играе с глава, а не с крак. Честно казвам, практикувайки този спорт, аз предпочитам глава или гърди. Краката са ми малко по-чужди от сравнение с футболистите, са малко по-добри, но ние пък печелим с движение по пясъка. Така че това е... Знам, колко турнирни победи имаш на футболи? Ами имам две турнирни победи и няколко финала и реших, че като организатор има малко конфликт да си печеля сам турнирите и предпочитам наистина да не участвам в мероприятието, освен ако няма някой, който да няма партньори, да участваме просто е така заради идеята да стане атракция и красиво. Но общо взето не е труден спорта за всеки, който харесва плажните спортове, т.е. харесва това не да стои на шезлонга или на кърпата на плажа, само да си пи коктейлчетата, а иска да се забавлява, да прави нещо различно. Мисля, че не е толкова труден спорт и може да се практикува, особено за футболисти, които обичат футбола като цяло. А да, аз съм гледал доста тренировки на Черно море, така имах такава възможност. Това е, бих казал, по-висока мрежа на джитбол, нещо, така да го разбираме. Точно така, и това, което все още липсва на нашите състезатели тук, които виждаме в момента, е наистина разиграването с трети удара. Липсва това, защото това е пак вид тренировка, т.е. не са имали толкова много тренировки. Те са много пък сега сгъстени ме цикъла, защото общо взето паузата е изключително кратка. Аз не знам даже как ще успеят и да възстановят тия състезатели, как ще успеят. Направо влизат в новия сезон. Да. Точно така. И реално това беше единствената възможност сега да проведем и турнира, защото заради подготовката и календара нямаше как да се проведе по друго време самия турнир. Сега да попитам, след края на финала ли ще бъде награждането и след финала на плажния волейбол или сега след края на двубоя направо? Или като организация? По принцип съм го планирал да бъде с волейболистите, защото това е наистина празник за спорта въобще в Аспарухово, това, което се получи. Да, тъй като трябва да отнеме времето отново да върнете мрежата на... Или... Не, следващия матч е всъщност финален матч при жените за първо място, което е на абсолютно същата мрежа, като височина. Да кажем параметрите, какви са на височината на мрежата? 2,43 при мъжете и 2,23 при жените.
Правилника в момента позволява при футболя да се направи по-ниска мрежата, за да има по-голяма атракция и да има забиви с крака. Но 8 първия гейм завърши за Румен и за Геннадий. Мисля, че по-подготвена двойка са и Геннадий и Румен от... Не само, че са по-подготвени, малко повече са играли на, на пясъка с топките и футболя по-често играят, по-продължително играят и наистина съм по-добре. А преди година-две, предполагам, също си бил свидетел, тук имаше и състезание по такоро, ако не се лъжа, нещо с подобно разновидност пак от... Той има страшно много разновидности, няма абсолютно никакво значение дали ще се казва такоро, джитбол, футволей. Въпросът е наистина хората да се забавляват, да има интерес от състезатели, да има интерес от аматьори, от всякакви хора, които желаят да спортуват. Аз съм много за аматьорския, всякакъв вид спорт. Защото като погледнете като нация, почнахме малко да, да затластяваме. Почнахме, много би казал. Аз особено, почнахме да ако забляваме децата по училищата, как се... Много е тъжно, изключително тъжно е. Много често си говорим с приятели, че преди имаше едно-две деца, които са малко по-затластели и то бяха, повечето са, бяха с някакви проблеми здравословни. А в момента има буквално по 2-3 деца, които не са. Което е изключително тъжно и... Ако родителите нямат практиката, нямат навиците да отидат да поспортуват след работа, т.е. говоря за аматьорския спорт, оттам, нали, съответно, ако няма клубовете, които да развиват спорта в училищата, съответно така се получава, че е, това ще страдаме. Няма децата да имат и изградените навици за спорт. Трябва да използваме страхотна плажна ивица на морската столица, всички абсолютно възможни спорти, както ти каза, плажен волейбол, футбол, джитбол, хандбал, каквото и да е. Това и лятото така не е много тази година, но смисъл още поне месец-два и септември, надявам се да е добър. Ами той ще бъде. Ние имаме циганско лято. Предните две години, октомври, даже ноември имаше хубави, много хубави дни. Въпросът е обаче дали пандемията ще позволи да имам всякакви мероприятия, така че и това има значение. Ако говорим пак, се върнем на темата в футбола и при резултати един на един, смисъл само футболисти ли участват? Имало ли случай да участват и от други спортове, да, освен волейбол, което е много интересно и футбол е най-като в основата на футбола и предполагам, че да, но също волейбола помага. Това, което ви казах и преди малко, значи движението от плажните волейболисти ми се оказа, че сме доста добре в този спорт, защото имаме страхотно движение и тези удари, които са по диагонала, по позиционирането, да, прехвърлянето, много не се отдават. Това, което помага пък на футболистите, е това да окрутяват по-добре, да са малко по-добре с крака, нали, като контролна топка, спиране, подаване. А ние сме малко по-добри в това да се позиционирам и аз затова казах и преди компенсира това. Компенсира се. Аз затова гледам да играя повече с глава и да спирам на гърди, защото там се чувствам, нали, по-сигурен. Докато футболисти наистина доста, доста добре работят с краката и то с двата крака, докато при мен левия ми е малко чужд. Тоест, защото аз никога не съм тренирал, не съм тренирал футбол. И... Това съм тренирал, но пак е същата работа, така че. Да, нормално. Не, то всичко е пак тренировки. И тогава идва наистина момента, в който трябва да се компенсира с нещо друго. Но ако искаш пък да се развиваш, да ставаш добър в този спорт, защото той в момента е световен мащаб, доста развит, влиза в олимпийския цикъл, вече става олимпийски спорт. Тоест, ако искаме да надграждаме и в този спорт, има какво да се желае, но като самостоятелен спорт ще е много трудно като самостоятелен спорт, защото при опит за регистриране на федерация, защото навсякъде са различни, те федерации са отделни от футболната, ни казах, че трябва да е към комисия или как? Трябва да е пак към футбола като федерация, не може да бъде самостоятелно, както и в цял свят, нямам идея защо. А ръста има ли значение тук в футболя? Мисля, че ето видим, че няма висок, нисък. Или може би по-низките са по-подвижни. В случай ти не си от най-низките. Но... Ами, има значение до толкова, доколкото, че можеш, примерно, ако е добре дигната топката на мрежата, да се играе по-бързо и по-с глава, или пък да направиш ножичен удар, едва ли ще видим, за съжаление, такъв, защото не сме на такова ниво. То е ценно да направиш забив с крак. Нали? Да. Доста висока класа трябва там. Всъщност не е чак толкова трудно. Правил съм такива удари, но трябва и партньорът е доста добър, да, за да ти я подаде все едно воля на волейбол да ти вдигне добре. Трябва да има да точно заедно, така. Да общо взето това, което се прави като ножица, само че горе на мрежата се бута с върха на крака и така затрудняваш максимално противниците, не могат да я посрещнат.
Преди малко видяхме от Румен Николов едно страхотно изпълнение на начален удар с хубав вътрешен фаут. За съжаление не излезе в фаут. При резултат 6 на 5 явно, че и Ивайло Станчев и Мишо Паскалев няма да се предадат. Така че има точка аванс и са на път да изравнят сетовете тук в този финал по футволей. Сега Геннадий Лудов изпълни. Много добро изпълнение пък от страна на Филипов и 7 на 5 вече за тандема в бели потници. Със сигурност за тези от вас, които за първи път наблюдават футволя, надявам се, че ще им стане интересно. Ето виждате сега отново бабунката за изпълнение на начален удар от страна на Станчев. Добро поемане от Лудов, но закъсне Румен Николов с придвижването си. 8 на 5. А виждате в дъното на нашия екран загряват вече финалистките при дамите. Да повторя още веднъж. Екатерина Александрова, Стефани Кьосева срещу Славина Колева и Деси Николова. Сега опит за къса прехвърляща топка на Геннадий Лудов. Не се получи. 6 на 8 е резултата. Тоест 8 на 6 ще изпълня отново Ивайло Станчев. Добре разиграха тук с глава и двамата. Прехвърляш удар, успя да върне Геннадий Лудов. Много трудна топка, нямаше как да се справи. 9 на 6 за Станчев и Паскалев. Така, тук е момента да питаме Евгений, както в плажния волейбол, вятъра какво влияние оказва и пак ли по лявата половина е по-подходяща? При всички положения топката е малко по-облагодетелствана, т.е. малко по-тежка е топката в сравнение с напажния волейбол и не я носи толкова много. Но състезатели, които могат да ползват вятъра, наистина могат да се възползват, въпреки нали, топката, че е по-тежка. И сега ще видите, даже Станчев изпълнява фалцо точно срещу вятъра. И колкото и да не влияе, защото е тежка топката, пак вятъра помага на това да затрудни максимално състезателите да посрещат. Видяхте изключително изпълнение точно във ъгъла падна топката. Аз може би съм бил Русиев в началото, както каза, при равенство един на един тайбрека отново. Тайбрека отново до 15. 15 да. Точки, да. Ми, тъй като гледам, може и да се стигне от тайбрек. Да, доста оспорвано стана. Това, което направих като тактика състезателите. Много добра, тук е много добро разиграване. Най-дългото във въздуха на... Браво, страхотно спасяване. Сега задна ножица. Браво, страхотно. Да, изпълнение. Наистина, аплодисменти. Може би ще има две точки. Не, няма две точки, защото състезателя една точка. Да. Защото състезателя играе с нея. Тоест не е... Две се само, ако е чисто паднало. Но наистина изпълнението беше... Изпълнението той затова и Геннадий се хвърли така да я спаси, защото ако беше паднала чисто, ще е две точки. Макар, че при 12 на 6 са общи, трудно, в общи линии, трудно мога да се направи обрат. Страхотно изпълнение, наистина. С Милен имаме доста изпълнение на плажния волейбол с задни ножици. Даже имаме и точки с задни ножици. Ние сме, затова казвам, че волейболистите сме много, много подходящи за такъв спорт. Тога си е по-добри разигравания. Влязоха във форма явно Станчев и Паскалев. 13 на 6 и вече сме да, близко до тайбрек. Определено се заслужава да си играят финал. Вижда се, че наистина задържат топката. Имайте предвид, че не са тренирали чак толкова много такъв спорт, защото сгъстения им цикъл на и на подготовка, и на мачове не им позволи това лято. Промената в календара, да. Точно така. Докато миналото лято бяха много-много натренирани, защото слизаха долу на плажа и тренираха. Да, почти съм сигурен, че ще има тайбрек. 14 на 6. Надявам се, че и зрителите остават доволни. Футболът наистина набира, както и ти каза, популярност в световния европейски мащаб и при нас, но ние винаги така малко позакъсняваме с нововведението, но се опитваме да бъдем в крак с... Това, което ви казах преди малко за нас, важно е аматьори, професионалисти, деца да спортуват. Няма значение какво ще спортуват. Дали ще играят тенис, дали ще играят волейбол, баскетбол, каквото е да било. Важното е да има атракция и на плажа, важното е да има атракция. Мисля, че мисля на младеща и спорта, Красен Кралев, да направи достатъчно за физкултурните салони. Имаше много училища, които нямаха, поне да наистина, които имат желание да спортуват.
защото аз съм забелязал наистина много наднормално тегло, особено в възрастта 5-8, 8 клас. Аз за това казвам, че трябва да е комплексно, не само при децата. Трябва да се наблегне на аматьорския спорт. Защо точно, на аматьорския спорт? Защото там са родителите, които също трябва да откраднат час-два, нали, да поспортуват. Обаче родителите, откраднайки тия час-два да спортуват, първо, че успяват да се отърсят психически след работния цикъл, който са направили. Оттам нататък запалват децата, защото децата отиват при тях, точно така, бидейки заедно, дали ще тренират заедно, дали само ще гледат майка му или баща му как тренират. Той се запалва за това нещо. Може да е друг спорт, да не е този спорт. Тоест да стане семейна политика. Абсолютно, абсолютно. Но това е наистина възпитание, което трябва от най-малки да се прави, защото това е нещо, което ще ни помогне. 15-та точка и след като се размениха 15 на 8, сега 8 на 15 и следва тайбрек. Предполагам, че една минута ли почивката или колкото да отдъхнат, да. Ами това, което е пък при тях хубавото, че те почти нямат нужда от почивка. Това са пък състезатели. Жреби ли ще ти гледат? Жреби за тайбрека. Хубавото е, че футболистите пък са много натренирани. Имат много въздух. И в общи линии виждате, че разигранията не са чак толкова изморителни и дълги, както при плажния волейбол. Но виждам страхотен ферплей, няма спорове за точки. О, не. Значи това са състезатели, които са тук, наистина сме повече от приятели даже. И ферплея наистина на много високо ниво. Да, има хъса и желанието за победа, защото има купи, има награден фонд, има всичко, но в крайна сметка ние сме си приятели извън корта. Каквото правиш на корта, си е за корта. Може да се израдваш, може всичко, но това да... това се остава на корта и всъщност, нали, дали е била вътре или аут, даже трябва да ви кажа, че повечето случаи нямаме нужда даже от съди. Съдите са по-скоро, виждате даже в момента за кръвта, за авторитет. Да. Повече отколкото за каквото да било друго, но това е в момента. Така, такива моменти да кажеш, предстоят ли още от плажния волейбол като верига? Ти организираш много турнири тази година. Има ли друг или... Очакваме да направим още един. Сега мислим го дали да е аматьорски, чисто аматьорски, дали да е по-скоро по-детски, да бъде за младеща. Но при всички положения... В рамките на тварято, към края на август сме планирали да имаме още един турнир. Аз си мисля, че този път трябва да бъде аматьорски. В този аматьорски турнир ще пуснем естествено и всички деца, които желаят, т.е. най-вероятно ще направи някакво ограничение до 20 години. Всички аматьори, които искат да се запишат, да се запишат. Единствено ще спръс най-вероятно най-добрите състезатели, тия, които наблюдахте преди малко за борбата за третото място, ще спра и Милен и Емиро. Т.е. тези, които участват наистина в тази по-сериозната верига републиканско първенство, за да може и да има интерес, защото да. В крайна сметка ти, като знаеш, че петте, ви чухте сами преди малко, Емилиян ви каза, петте варненски двойки бяха на топ 6 места в републиканското, нали, първенство, предното. Така че ако знаеш, че първите 6 места са резервирани за тези двойки, малко пада интереса. Нали? Никой не иска да се спортува, но да си примериш силите с равнопоставени двойки. А не с хора, които са наистина много класи над тебе. Така че наистина мисля, че е по-добрия вариант, в който да направим... Първенство е страхотно разиграване. Страхотно. Да, Румен показа класата си. 3-0 за Никола Филу. Аз днес говорих с Вили Цеков, главен съдия на плувния маратон Галата Варна, който също сподели, че в едно от следващите издания може да бъдат разделени професионалисти и аматьори, тъй като днеска видяхме, че пловци, които тренират, нормално е да вземат разстоянието от Галата до Варна много по-бързо от аматьорите. Много, много, много лесно може да стане. При тях е много по-лесно и ще ви обясня защо. Те всички знаят кои са професионалистите. Като знаят кои са професионалистите, реално те могат да ги вкорят в отделна категория, защото там е индивидуално. Тоест, дали си са класирал първи, втори, трети, пети или десети, те могат да видят от тия десети те, кои са професионалисти и да ги изкарат и да направят класиране за професионалисти и класиране за аматьори. При мен е малко по-трудно, защото ние тръгваме примерно на схема на двойна елиминация и в един момент ти, ако си са паднал два пъти с професионалист да играеш и отпаднеш и се класираш на девето място, пък друг се е паднал да играе срещу аматьори и се класира на седмо място, не е справедливо дори да ги направя като отделни класиране. Затова при мен е варианта, в който, защото не е индивидуален спорт, варианта, в който да направя и един турнир, пък да ги разделя кой е професионалист, после кой е аматьор, не става. По-скоро мога да направя два отделни турнира или да ги направя на различни кортове. Трудно е, на едното място да са аматьорите, на другите да са професионалистите. Да, точно така. Докато пловците могат да се го направят точно по този начин, по който казах преди. Наметне само, че 5-1 са точките за Румен Николов и Геннадий Луго и мисля, че вървят така по-уверено към
крайният успех. Не, сега другата двойка от по-хубавата страна. Да, сега, пък сега ще видим реално, да, тук става малко по-трудно обработката на топката. Ако подходят по-практично Румен и Геннади, ще победят. Те обичат малко по-красиво да играят и това не винаги обаче е много печелившо, преди това, че нямат много тренировки. Виждате, че те се опитват с три удара да играят, докато другата двойка се опитва по-често да прехвърля. Страхотно спасяване. Браво, бе! Сега наистина много атрактивно отиграване. С гърди Геннади Луга, аплодисменти, 6 на 2. Аз, доколкото се спомням, началото на футболя беше на втора буна, там на Варненския плаш, а не тук в Аспарухово. Точно така, тази като година отново трябваше да е там. Условия искам да сравня. Точно така, трябваше да е пак там. Много добри домакини са Рапонги като плаш. Въпросът е, че получихме забрана от Министерството на туризма, предвид ситуацията най-вероятно. И решихме, че наистина ще го направим на място, където ни дават. И другото, което е, в крайна сметка, решихме, че ще е хубаво да го комбинираме с плажния волейбол и да направим наистина фестивал. Виждате, че тук ивицата е изключително широка, предразполага до късно да се играе, благодарение на общината има осветление, виждате. Тук си тренират и плажния футбол, т.е. наистина всякакви условия тук, за много благоприятни условия за всякакви спортове. Казах, като си помисля, поне от 20 години се познаваме, само мисля, че на плажен тенис не съм ти виждал още или сбъркам? Ами, на официален турнир още не съм ходил, но пробвах това лято да играя плажен тенис. Отдавани? Да, и то доста, доста. Да, сега ме канят да участвам. Има турнир, канят ме да участвам на този турнир. Да, доста примамливо, за съжаление много ангажимент. Иначе на мен ми се играе. Оказва се, че нали, това, че съм играл плажния волейбол. Точно така, пак е позициониране. Доста защитата много там е силна, ми е силна. Защото аз тук съм защитник, ти знаеш, за плажния волейбол. Те там се чудят как да не стигам абсолютно всички топки. Ами там е с удължител, нали? Тенис ракетата всъщност ми е удължител. Аз съм свикнал без удължител да стигам топки. Значи да ти очакваме, може би, или... И другото, което е с мачовете там, са много близки пак до това, което правим тук и на волейбола. Значи, оказва се, плажния волейбол така много добра основа за футболе и за плажен тенис и за много спорта. За всички плажни спортове. Аз съм сигурен, че същото е всеки един, който тренира нещо на плажа, му е много добра основа за всичко. Защото плажа, пясъка, това трудно придвижване и позициониране ти дава наистина една хубава подготовка за движението на корта и като се научиш да се движиш, то това ти е основата общо взето. Мисля, че така реклама направихме на плажните спортове. Да, то си е реално, но 10 на 2, мисля, че Румен Николов и Геннадий по-уверено вървят. По-уверено. Според теб, това ли е достойната двойка, която заслужава да триумфира в тази годишното издание? Показвайки резултатите си, виждате, че щом са стигнали на финала, защитава титлата от миналата и по-миналата година. Тоест, наистина това е двойката, която така може да се каже в момента хегемон на футболя. Ако, както и ти каза, спомена футболя, според те, може ли да се пребори за място в олимпийското семейство? О, да, при всички положения. Значи напредната олимпиада... Не, аз даже мисля, че още на тази олимпиада го вкарват. Така, миналата олимпиада беше като демонстративен. В тази връзка казвам, че крачка, начин... точно така, т.е. те го вкарват. Вкарват и плажния тенис, т.е. като си говорим за плажни спортове, точно, виждате, че плажните спортове все повече залягат и то е много е просто. Защо? Крайна сметка, предвид даже обстановката и пандемията, виждате, че спортовете, които са на открито, са по-толерирани от спортовете на закрито, нали, предвид това в ситуацията. Атрактивни са, добре и за телевизионно излъчване, както и за пренасване. Абсолютно атрактивни. Няма прекъсване. И нещо, което също не е за подценяване, е нещо много хубаво, че освен всички любители на спорта, които са дошли да гледат, има страшно много плажуващи, които спирайки се само да погледнат, в един момент остават и като зрители, децата им също проявяват интерес, пробват и се получават така нещата. Няма по-хубава реклама от това. Да, наистина, надяваме се всички плажни спортове. Най-вече да е основката да предразполага, да има и публика. Надявам се вече и в следващите издания, както ти каза, дено да има и детски аматьорски турнир, защото наистина аматьорският спорт е в основата на една здрава нация. Пък да не даваме след това пари за здравеопазване. Определено. Навързани са нещата и всичките неща трябва да се бутат комплексно, защото само с едното или само с другото не става. Да, и както казаха там част от ръководните фактори, трябва да свикнем, че явно ще го има този коронавирус и
по някакъв начин да така да съвместно с различността, нали, ни пречи на заниманията. Да се надяваме да измислят и ваксина скоро и да, така, да няма проблеми. Страхотно и отиграване на Станчев. Да обележим с една точка. Да, наистина, така се будиха се малко и завързаха интригата, но 4 точки ги делят пък от... Не вярвам Николов и Луго да пропуснат този шанс. В момента са от по-хубавата страна. Виждате, че страната наистина оказва влияние. Ще видим кой е малко по-практично ще подходи над нещата. Отлична игра с глава и на двата тандема трябва да отбележим тук. Да, но отново... Да, осма точка вече, да, в подемса. Добре, да. Доста хитро отигра Михаил тази топка. Успя да каси на линията. Сега нещо средно между странична и главна ножица. Общо взето се пробва да спаси. Да. Ивайло доста хитро дава в дълбочина топката, което е по-трудно за обработка. Когато топката ти се загубиха пада... Загубиха инициативата, да, бориха 7-8 точки. Да, 11, когато 9. Топката обаче пада отзад, много по-трудно се за обработка. Когато е пред тебе, тогава е лесна за обработка, особено за футболистите. Така че доста хитро прави Ивайло. Да се доближат още Станчев и... Много трудно поемане, но Луго успя обаче да я върне. Тук обаче грешка и много важна точка, да, 12 на 9. Михаил избърза, реши, че трябва да я прави по диагонал острия, което беше много трудно изпълнение и видяхте, че тя му избяга малко топката. Тук е момента за реклама, както направихме на теб. Аз да се похваля с колегата Добрия Танасов. Имахме честа да играем на джутбол срещу звездният тандем Георги Иванов Гонзо и... Ивайло Петров. Загубихме, разбира се, но се държахме достойно. Наистина много интересен спорт и джитбол, и футбол воле, но как да ти кажа, помага за всичко и във всички части на тялото участват. И това е много интересно, но трябва и да се внимава и много е важно партньора, ако не си играл с него, наистина сработката е много важна. Както и в живота. Много е важен партньор. Така че... Да случиш. Така че тренировка, познаване на партньора. Абсолютно е. Този това е и спорта е много интересен. Трябва да намериш подходящия партньор. Както имаше на максима, повече под тренировките, по-лесно в състезанието. Това е безспорно. Да. Виждате, сърбите го показаха. Много тренировки. То до болка всичко им е познато. Вече самочувствието е, нали, че те са направили хиляди. Макар, че не бяха много фер. Използваха някои номера, но както къде... Да, позволено е, не можеш да... Влиза, има го в матча и вече тук е момента да похваля, да похваля съдиите, които се държаха изключително професионално, успяха, нали, да хванат тънките моменти и да ни позволят да стане матча... Тук обаче се завърза финал 12 на 12, да видим сега. Да. Кой ще покаже по-здрава психика, точка за... Сега е важно сервиса дали ще влезе, защото реално са от по-добрата 12-12 страна, отиват от по-лошата страна. Вече сервиса е важен тук да се вкара. Заслужено са стигнали Станчев до финала. Показват, че се борят, няма да се откажат до последно. Въпреки, че много здраво са изпотени. Наистина, но времето е подходящо. Се не знам, вятъра предполагам, че също... Да. Той както в момента вятъра по-скоро помага това състезателите да са по-разхладени, защото... А топката е малко по-тежка предполагам, че от волейбол. По-тежка. Не носи толкова много, както но пак волейболата. Е носи, да, зависи от... Но ако въртиш правилно с правилния фал с топката, както правят, виждате състезателите към морето, това те го правят, те го усещат. Състезателите са... хитри го правят, както виждате. Има полза. Особено Станчев, той поне в мини футбол, изобщо Румен Николов също всеки има опит. И сега матчбол 14 на 12. Дали Румен Николов и Геннадий Луго ще триумфират, всичко зависи от тази точка. Изпълнява Николов. Добро поемане от Станчев. Успя Станчев да... Луго избърза според мен. По-скоро би иска да спечелят. Тук опита къса топка Луго по диагонала. Както преди малко Михаил, това проба и Луго според мен. Имаха право на една проба. Точно така, пак имат матчбол, втори матчбол. Да, Станчев сега как ще... Много е важно посрещането, браво на Румен. Не. И тук отново 14-14 и сега вече... Знаете, че за определи победител трябва да има две точки разлика. Точно така, да.
Тук обаче вече може би предимството отива на Станчев. Вече на тежалатия 7.8, които успяха да спасят, да вече равенство 14 равен. Вече решаващи разигравания тук. Да. Ни рискуват, виждаме, че вече залагат на по-сигурното изпълнение. Тук много добре Румен Николов пусна и нямаше как да реагира. И отново матчбол за... Доста рисково беше, защото ако беше няколко много опитен е Румен Николов, аз го познавам от доста време, така че точно когато трябва рискува и то умерен риск. Сега обаче да видим изпълнението на Луго, много е важно. Не рискува сервиса, който е правилно при такъв резултат. Аут. Мисля, че топката е добра. Не знам. Сега ще кажат съдиите. Не знам. Много важна точка е. Много важна, да. Трябва да видят съдиите. Да. Виждаме, че и Станчев е приятел. Да. Значи победа за Румен Николов и Геннадий Луго с 16 на 14. Така това беше финала на футболя. Аз благодаря на Евгений. Сега отново ще имаме кратка пауза за почивка и следва финала при жените от турнира по плажен волейбол.